Здравейте, другари! Ето, че отново сме тук и е време да си поговорим за едно много интересно и вълнуващо нещо напоследък, а именно отново българския Twitch и по-скоро това, което се случва покрай него. Излязаха наяве поредните схеми. Винаги съм казвал, някои от вас знаят, че българският Twitch за мен е един доста голям и миришещ кенеф. Това е било главно моето мнение, моето виждане върху нещата през годините. За тези, които не знаят, стримам от почти 10 години, това няма значение. Но, последно време, миналата година, тази година, все по-често излизат някакви неща, които потвърждават, така да го кажем, моите думи и моето виждане върху въпроса. Ситуацията е доста тъжна. За съжаление, за пореден път българският Twitch излиза наяве, така да го кажем, с нещо негативно, нещо, което ще отблъсне още повече хора от тази платформа. Тя без това е мъртва в България, без това има по-малко от 1000 човека, които гледат, но това може би е въпрос на друга тема. Излезе информация за поредния схемаджия в българското Twitch пространство. Ако може би не разпознавате това лице зад тези уникални доларчета, които той мъжко се прибира през определен период от време, чрез някакви съмнителни хаштаг незаконни схеми. Това е It's Me Леброн, Лебронката, който както иска да го нарича. Един от, може би, най-известните BG Twitch стримери в България, човек, който е известен с това, че цъка лига, играва на професионално ниво и така нататък. Нали, реално готини неща. Но, последно време се появи информация, че този човек явно върти някакви схеми с Prime събове. За да не кажете, че говоря просто е така, без някакви доказателства, предлагам да преминем нататъка към някакви по-интересни и пикантни снимки с съответната информация. Така, преминаваме към първия материал по темата. Съжалявам, че качеството не е 4K, но няма значение, ще ми простите. Тук можем да видим един чат в Дискорда между Ламзес, който е друг BG Twitch стример, и AnonChat23, който в последствие стана ясно, че е Лебронката. Чата започва така: WhatsApp от Ламзес. Лебронката му пише: здрасти, сетих се за теб, че си партнер. Мога да ти предложа праймове в Twitch. Всеки месец около 15 ти плащат и цепим процента. Тук има някакви картинки, които в момента не се виждат, много е тегаво. Надолу пише: това са някои от маняците, на които вече им платиха този месец. Супер просто, цялото нещо единствено от теб се изисква да си коректен. Няма риск за теб, освен този да задържат плащане. Но това не ми се е случило по модела от 2023. По малко съвчета всеки месец само се взимат яйца без да се коли кокошката. 60 на 40 за мен започваме и после 50 на 50 след месец-два. Около $1300 ти е тотално на месец. Ако имаш интерес, пиши. Тегава схема. Ламзес му отговаря: здравей и благодаря за предложението. Но на мен не ми е напълно ясно откъде идват парите за тези събове по-точно. AnonChat23 отговаря: идват от стари истински Amazon акаунти, не нови. Парите си влизат редовно, това е най-важното. В крайна сметка най-важното е да влизат пари от някъде. Нали, по какъв начин влизат, от какви акаунти, има ли крадене на карти, и точене, мочене, такива работи, няма значение, брат. Те интересува да си влядат парите, другото setaya.com. Тук ви показвам една снимка, един скриншот от чата на съответния Леброн. Снимката, доколкото знам, е направена от един от неговите модератори, предполагам, защото това е модвюто в Twitch, само модератори имат достъп до тази информация. Можете да видите как за много къс период от време летят десетки, може би стотици прайм събове по едно и също време, което само по себе си показва, че съответният човек е замесен в съответната схема. Така, тук искам да ви пусна едно малко клипче. Реално Лебронката на следващия ден, след като се разбра всичко за схемите и така нататък, в които е участвал, той реши да пусне стрим, на който чисто и просто да се оправдае да говори някакви неща. Но просто исках да ви пусна този малък отказ и да чуете какво точно казва. Аз просто не знам, просто може би, защото сте деца и нямате опит в живота или не знам, но някои хората едни пишат: ти въртиш схеми. Добре. Това аз го правя от 10 години, между другото. 10 години въртя някакви схеми. Та, вече знаете защо тъмнела на този клип е с текста, който има. Човека просто се хвали, че върти схеми от 10 години и си го прави редовно. Реално погледнато същия този човек има претенции, че едва ли не е някакъв лайф коуч, дава някакви съвети на хората, дава някакво мнение по много въпроси. Не знам. Замислете се много добре какви хора следвате, на кого подражавате. И също така се замислете какво правите с живота си и в живота си,
и какъв пример след това ще дадете на вашите деца. Защото един ден, когато вашите деца пораснат, бъдете сигурни, че всичко, което сте правили един ден в миналото, всичките ви кирливи ризи най-вероятно ще се запазени някъде и децата ви ще ги видят. Следователно няма да им дадете най-добрия пример. Така че мислете върху тези неща също. Преминаваме нататък с още един интересен скриншот. Впоследствие стана ясно, че Лебронката е писал на доста хора, мисля, че над 20 човека, над 20 стримера, на които е предложил да участват в тази схема, да си делят проценти, да получават прайм събове и така нататък. Доста Twitch стримери са получили тази оферта, доколкото съм наясно. Имайте предвид, че съм изгледал доста водове, доста други видеа и ще се опитам най-кратко да ви сбия цялата информация, да не се налага да гледате часове по върня и накрая да не разберете нищо. Преминаваме към имейла, изпратен от Димитър Костадинов, който доколкото знам е Лебронката, с заглавие "Пасивен доход в Twitch". Качеството отново не е най-доброто, но с теб се познаваме лично на живо, но за сега няма значение кой съм. Пишат с предложение за изкарване на допълнителен доход от Twitch. Идеята е много проста. Пращам ти Twitch праймове и разделяме печалби 60 на 40 в моя полза. Средният месечен доход за теб е около $550. Няма риск отделно от това да ти задържат пейментите за 90 дни, но това не ми се е случило от 3 години. Понеже знам какво правя. Правя го с над 20 души и имам доказателства от плащания. Ако имаш интерес, мога да ти споделя повече инфо. Стример, който виждате тук долу вдясно е Недялко, Unkind Baby мисля, че беше. Доколкото разбираме от имейла, както виждате, схемата се преповтаря с предишните скриншоти и от този имейл разбираме, че Лебронката го върти тази схема с над 20 човека от българския Twitch, което е много интересно. Гледах едни други видеа, едни изказвания на Стевкича, който е друг BG стример, който казва, че реално мисля, че знае кои са всички замесени в тази схема, но за момента не мисля да разкрива. Защото се страхува за себе си, за профила си, някакви такива неща. Не знам Стевкича дали ще гледа това, но с две ръце го приканвам, братко, направи го. Според мен всички замесени трябва да бъдат изопачени, трябва да бъдат изкарани на преден план и да се знае кой по дяволите в тази пробита платформа е честен и кой си е просто някакъв неудачник, бокук, схемаджа и така нататък. Аз лично ако разплавам с такива неща, излизат веднага на секундата. Въобще не ме интересува, въобще не им пука, въобще не ме е страх. Все тая.com. За мен цял живот съм мразил всички такива схемаджи и всички, които вървят под тънката лайсна, всички, които искат да някакси да минат покрай закона, да направят някакви лесни пари. Просто съм с такъв мраз такива хора. Тъй, че не ми дреме. Подкамвам Стевкича, моля се, братле, направи го това, мисля, че ще бъде от полза за всички. BG Twitch така или иначе е мъртъв, може би това ще го доубия още повече, но няма никакво значение. Поред мен истината е най-важното нещо и истината трябва да се знае. Над 20 човека са били замесени, доколкото знам повечето от тези 20 човека са били партнер стримери, защото когато си партниран с Twitch, ти получаваш по-голям процент от тези прайм събове. Съответно, хората замесени в самата схема варят повече пари. Нали, те нямат Лебронката, няма нужда да се занимава с някакви стримери, които не са партнер, понеже ще изкарат по-малко пари от тях. А ако кажем, че тези всички 20 души са партнер стримове, с които се занимава в България, братка, това означава, че може би 98% от партнираните стримери в България правят схеми, което е нещо, което въобще няма да ме очуди реално. То това е ясно на много хора, просто както казах, последно време излизат някакви доказателства в тази насока. Положението е много тъжно, общо взето. Гледах реакциите на много хора, които стават свидетели на ситуацията. Много ми е смешно как повечето хора са някакви такива безгръбначни. В смисъл, мислят си някакви неща, но ги е страх да ги споделят. Ще ви кажа само едно. На този свят не можете да бъдете приятели с всички и не можете да бъдете приятни на абсолютно всички. Трябва да имате някакво мнение и някаква позиция и да го изразявате свободно. В противен случай вие сте просто едни мекотели и вашето мнение няма абсолютно никакво значение за абсолютно никого. Не може да кажете, не знам как да го коментирам, не мога да кажа нищо, от колегиално ще си замълча, някакви такива омекодяваме ситуацията, само и само да излезем чисти и да сме окей пред лицето на този и на онзи. Не можете да се харесате на абсолютно всички. Нека да казваме нещата с истинските им имена. Ще ви кажа само едно. Когато една жена
е решила да стане проститутка или да се занимава с OnlyFans, да си качва голите снимки и да прави пари по този начин, тя автоматично приема факта, че хората ще я наричат курва, бокук и всякакви такива готини епитети. В смисъл такъв, чисто и просто казано, ти си продаваш газа за някакви пари, следователно си понасяш последствията. Следователно, когато един човек реши да вади пари по незаконен, съмнителен начин и някой ден всичко това излезе наяве, защото всяко едно нещо, всяка една лъжа винаги, ама винаги излиза наяве в някакъв момент. И когато хората разберат, ти трябва да си готов и трябва да приемеш, че хората ще те наричат схемаджия, бокук, неудачник и така нататък. Неща, които в момента всеки един, който го каже за лебронката, ще си бъде в правото. Защото той, когато е решил да ги прави тези неща, автоматично се е съгласил, че ще има такива епитети по негов адрес. Съжалявам много, но трябва да знаете, че всяко едно действие носи своите последствия и вие трябва да бъдете готови да понесете тези последствия. Това е. Когато си правил схемите, когато си харчил доларите и така нататък, ти е било много яко. Сега, нека ти е много яко, когато всички наоколо разберат и ти кажат, че си бокук, неудачник, схемаджия, крадец и някакви други подобни неща. Писна ми от някакви безгръбначни, които само гледат някакви неща, реагират на някакви неща и накрая не казват абсолютно нищо по темата. Аз съм на мнение, че всички схемаджи в българския Twitch трябва да бъдат осветлени, всички трябва да бъдат посочени с пръст. Те, които са чисти, имат някакви ценности, морал и така нататък, нека да се знаят кои са, една много малка бройка. Те, които са бокуци, неудачници, схемаджи, нека се знаят кои са, да бъдат посочени с пръст и хората да разберат кого всъщност гледат, на кого всъщност си дават от парите, кого съпортват, на кого поддържават. Не знам дали ме разбирате, може би е малко рязко от моя страна, но аз съм си такъв. Мисля, че нещата трябва да се казват с истинските имена. Всеки сам избира как да си живее живота и какво да прави. Ако на вас ви е кеф да сте схемаджи, бъдете схемаджи. Аз съм решил да бъда честен. Когато се погледна вечер в огледалото, искам да имам чиста съвест. Да си легна с чиста душа, както се казва, и да ми е окей. Аз също, както повечето хора в България, примерно имам нужда от пари, имам нужда от това, имам нужда от това, но никога не съм тръгнал да правя каквито и да е схеми, врътки, работи. Мога да карам месеци наред или седмици наред, ако трябва ще имам боб, леща, ще се ограничавам по някакви начини, но ще разполагам с това, което разполагам. И ще намеря някакъв вариант. Следователно да се здобия това, което ми трябва. Ако ми трябват повече пари, ще намеря някакъв честен вариант да го направя това нещо. Няма да избера лекия път. Няма да избера да направя схема, да открадна от някого, няма да избера да се занимавам с хазарт, казинота и някакви такива повърни. Тъй, че това е нещо, което човек сам си избира за себе си. Дали искате да бъдете честни спрямо себе си, да имате някакви ценности, морал и като се погледнете в огледалото да сте чисти сами пред себе си. Или избирате по-лесния път, в който продавате всичко свое, продавате достоинството си и всичко, с което разполагате за някакви хартийки. Това е въпрос на избор и всеки един от вас трябва да си направи избора. Съжалявам, че положението с BG Twitch е такова, но то е такова отдавна. И пак казвам, надявам се всички схемаджи и бокуци да излязат наяве, за да се изчисти тази платформа веднъж за винаги и или тотално да умре, или да започне от начало, единствено и само с хора, които искат да правят нещо и имат някакви ценности и морал, някакво достоинство. Това, което имам да кажа, живи и здрави, благодаря ви.